Добре, хора, съм Минифилс и днес ще отвориме два вида награди. Едни ще бъдат Gold 1 и Gold 2. А за Gold 1 наградите имахме оставащи 5 матча с 20 победи и 5 оставащи, но за съжаление нямахме достатъчно време да си изиграем мачовете и реших за тези около по-малко от 15 минути, които ни оставаха, да реша да ги ударя или вид. Така че преди малко имаше и толкова удари и в момента камерата ми отказва да разпознае драйвера на камерата и понеже не ми се занимава да го оправя сега, ще е без камера. Така че първо ще си отворим Champions пак там пика по-точно. Ще взема наградето Gold 1, супер изи. Надяваме се да изкараме нещо готино, за да му си направим и иконата съответно. Добре. Не, това е когато сте Gold 1 и получите аутиста. Всъщност той не се казва аутиста, но случая наоборот така е, че съм се наполучал някакви аутисти. Тази карта между другото е много хубава, флоренцина картичка също не е лоша. Тази обаче няма да коментирам. Да. Просто това е пълна поигравка, 100 пик бих казал. Надявах се поне на D4 някакъв фолър, тъй като не ми достигат карта си направя моите и това е много голям проблем. Всъщност аз мога да видя тук на Division Rivals, би трябвало да мога да взема някакви награди, независимо че не съм играл изобщо. Да, ще мисля, че ранг 3, ако не се лъжа. Това е само от взимам пакетите, само защото съм играл в Weekend Лигата, така че да видим какво ще стане. Ще извадим и по някакви фолдери, тъй като се опитам си направи Prime Moments. SBC-то, нали, то може да е Prime или Moment икона. Тук няма нищо, направо почвам да скипвам, за да не става много дълго видеото. И за сега абсолютно нищо до момента, значи двата пикса просто страхотни, ако мога така да се нарече, отвратителни и по никакъв начин не мога да мотивира това нещо да играеш. Взехме това Squad Fitness, което е окей. Пак в принцип не очаквам нищо, да очаквам поне някакъв, също очаквам поне някакъв борт на 8382 картички, защото не трябва. Не взимаме и това. Не взимаме и Spa Fitness, което също е голям проблем. Видим. Да, какво ме боли картичка. С коне. Поне ще имаме за около 3, да не кажа 4 драфта, ако ще го правим. Отново. Отново тъптиите. То съм твой проблем, господ, как не съм. Лошо. Много лошо. Абсолютно дори нямам бордове, което е доста обидно. А, тук ще има нещо. Локаут, ти да видиш. Испания, а. Иска. Някакво друго, не. Окей, една 8 щица. Ще помогна. Това е супер, има една 8 тройка. Браво, два спад фитнес. Добре, имаме Унана. Oh,
и двата трейдъла пака. Надявам се пак на локаут, но на по-високо рейтната картичка. Не! Оу, лаши! Ах, ей, какви сте, да не казвам ти. А ти недашните хора, хора, недашните хора. Ужас. А, те не тисне ми се. А? Ао, някакъв информ, мисля, че ще е това. Някакъв глупов информ. Да, наистина е глупов информ. И направо се наирахме. Опа, тук малко ни сканекна. Извинява се. 8483. Някакви си 7 глупови дупликата. Жалко. Ми, това беше от този акаунт, само ще погледна преди да влезна в другия и да се видя видеята, дали мога да си направя иконата и все пак да я включи не в пака, така че до след малко. Така, значи това ще бъде за 8 частицата, с които ще направим иконата. Така не че края на играта, тия карти няма ги ползвам, беше фън. И така. И ще се надяваме да извадя един Prime Moments хубав, с който да се позабавляваме. Тук отваряме Curer пака. Ще има поне порт. Да, някакъв мрял порт ще имаме. Унана ли е човек? Значи Унана го давам за едно тези си, Унана го давам за второ тези си. И накрая Унана отново се връща в моя отбор. Какво проклятие, какво нещо. Така и след малко ще се върнем с... След този пак ще се върна с вторите награди за Gold 2. Тук аут. Да, но тук да даде нещо. Добре, икона, това е ясно. Така си знаех, че ще е Боби Мур. Не, а кажа ми да е Фърдинанд или Кемба. Поне е Prime Moments, ама е Боби Мур. Дем. Яле. Медиум, 71. Иначе страстни статистики има на физикали и на дефендинга. Обаче. Дори като му сложи и Shadow. Си остава бавен на този етап на играта. За съжаление, не използваваме икона на този етап на играта. Така, това беше от този акаунт, след малко се връщаме с другия. Така, започваме с Gold 2 наградите и пикуеца Ража на Angolan D3, който е супер. И David Luiz, това е Shapeshifter, ако не се лъжа, D1. Това е окей. Така че имаме и 10 пака да отвориме, а по-късно може да качим и Prime Moments от дълна компилация. Така, има някакви пакове, тук има и One Rare, също го отвориме. Естествено няма нищо. Няма какво да очаквам като цяло. Даже е повтарящ се хората. Добре. Да се преместяме така микрофона. И отваряме, ай ще отворим този прайм. Не се надявам, че извадим някакви фолари, защото нитрати фолари не. Ай... Не знам, нещо доста са свалили пак. Опенинг, значи от предните... Пуска на предните промота, имаше доста по, така как да кажа, доста по-голям шанс да се падне нещо хубаво.
Или поне 8-2 нагоре картичките сега. Сега доста зле работата. Ми харесва това. Отворим втория прайм. Тук няма нищо, какво става? Поискват фитнес и цяло нищо съществено. Ми хареса тази работа. Направим. Стига бе, човек. Стига бе. Таменди. Поне да беше... Миналото години мисля, че беше 8-5-8-3. На историята. О, боже, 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 стига. Дайте нещо хубаво. Не? Ай, скипвам от това. Смешна история, като борд. Рестарал. Бре, имаме 2 мега и 2 рер мега пака. Съдявам, че от тях поне ще изкараме нещо. Но слабумен борд Сократес от Арсенал. Окей, поне 8-4. А, Мануас 8-5. Добре. И 3 фитнеса. Хубаво. Някакъв плеер пик ще имаме. Ще видим какво ще е това нещо. А не. О, боже. Не е плеер пик, аз съм се заблудил. Yes, baby. Супер. Добре. Продължаваме нататък, нищо. Направо ни прибиха. Тора, направо ни прибиха. Някакъв по-склад фитнес, колпак. Как ще ядеш колпак, бе? Каква е тази подигравка, бе? Яко, яко се подиграват и двата рер мега пак между се трейла, така че ако се падне нещо, нали, което изобщо не вярвам, но все пак ако се падне нещо ще струва някакви пари. А това е... Yes, бе! Много рядко се пада. И заслужава цената да му е по-висок като цяло, че... Да, продахме го. Това са два трейдъла пака. Надяваме се да има нещо. Добре. Ай, стига, бе! Нямам локалто, е! Фалкао ли, бе, човек? Аз нямам... Като изключим иско, нямам локалт от два акаунта. Това почти никога не се случва. Но 1, 2, 3, 4, 5 фитнеса поне. Взехме 5 фитнеса. Взехме около 10 на фитнеса някак. До момента като на то към което е приемем. Айде бе, дай нещо. Ба, сериозно ли е?
Аз събрахме горе много мисля, че за един, а за една икона. Нали, малки карти. Поне още 4 фитнеса. Кам към CF. Добре. Тя обаче хора, абсолютно нищо. Смешна история. И добре, това беше от мене. Ще си им друго ценица, евентуално с награди, може и без награди или с някаква друга нова поредица. Бай-бай!